Било ли е, не е ли било, никой не знае. Но старите грузинци казват, че какъвто човекът, такъв му късметът. Живял в една страна с Честен и трудолюбив човек бил. Той лоша дума никога никому не казвал. Големите му стада с овце и говеда пасели из планината и полето и никой не ги пазал. Нито зверове ги закачали, нито лоши хора, защото скотовъдецът нямал врагове. В същата тази страна живеел и един ленивец и безделник. Никаква работа не подхващал той, лежал си по цял ден и само се оплаквал от немотията и лошата си съдба. Срещнали се веднъж скотоведецът и безделникът и след като изслушал оплакванията му, работливият човек го придумал да дойде да му помага в работата, а в замяна щял да го възнагради с чифт от най-добрите му волове после да си изоре и засее нивата, та повече да не гладува. А мързеливецът зависливо си помислил. И таз добра, да му работя аз, да се бъхтя цяла година за един чифт волове. Я по-добре да ида и сам да си избера от стадото му каквото ми хареса. А пък и казват, че никой не пази към му. Речено сторено. Качил се мързеливецът на планината и що да види? цялото стадо се пръснало по пасището и си пасе. Но щом приближил животните, те се подплашили, хукнали да бягат, а после се скупчили на едно място. Много се почудил мързеливецът какво става, а по едно време видял, че сред добитъка стои едно мъничко човече и кравите и овцете се умилквали около него. Зачудил се мързеливецът и попитал – ти па кой си? Що за странна птица си? Къде си бил до сега и откъде се взе така изведнъж? А мъничкото човече му отвърнало. Ами аз съм късметът на скотоведеца. Пазя му стадото, други пазачи няма и аз не давам на никого да стори зло на добитъка. А моят късмет знаеш ли къде Запитал мързеливият човек. Твоят късмет се намира ей на оня склон под една трънка, върви натам и ще го намериш. Тръгнал мързеливецът, ходил бродил, качил се най-сетне на върха на склона. Тук надникнал, там се понавел, но никъде не можал да си намери късмета. Даже се усъмнил, че човечето го е излъгало. А когато съвсем се уморил, мързеливецът легнал под едно дърво и заспал. Събудил се, чак когато слънцето залязло и му станало студено. И точно тогава, точно тогава изведнъж чул, че наблизо някой въздиша. Понадигнал се и, що да види, под една проскубена трънка лежало някакво малко човече, само кожи и кости и охкало. «Кой си ти? Защо лежиш тук?» запитал той човечето. А то му отвърнало, че е неговият късмет. Ах, ти бездални, коя досъл се мързеливецът! Какъв късмет си ми, ти като се излежаваш тук и само пъшкаш? Е, бива си за те, тебе, отвърнало човечето усмихнато. Ти лежиш и спиш, и аз лежа и спя. Ти не работиш и аз повече от теб не работя. Я стани и поработи, потруди се, и тогава и аз ще се погрижа за тебе, а може и богат човек да станеш. Тъй рекал на мързеливеца неговият късмет. Тръгнал си от планината беднякът, хванал се на работа и силите си не пожалял. избавил се от беднотията, Оженил се, родили му се дечица, с една дума, заживял богато и щастливо.